Уважаеми гости, днес на сцената ще имаме удоволствието да се насладим на изпълненията на фолклорен ансамбъл Гралово, един от стожерите на гралския фолклор и пазител на неговата автентичност. Ансамбъл Гралово е създаден през 1953 година и съществува и се развива благодарение на своя всеотдаен ръководител Александър Нецов. Той с много любов и професионализъм вдъхновява танцорите да пазят и популяризират българският фолклор. Ансамбълът обединява различни формации, от най-малките, които правят първите си стъпки в танца, до утвърдените изпълнители, които носят духа на Гралово и вдъхновяват. Ансамбълът е носител на много награди и е единственият състав от Перник, включен в класацията ТОП 10 на български танцов фолклор. Днес те ще ни изпълнят песни и танци от Гралово. Нека ги посрещнем с аплодисменти и да се насладим на изкуството. Prema
Това бяха ансамбъл Грауво. Скъпи приятели, тази вечер на сцената видяхме красотата и силата на граовския фолклор, създадени с талант, енергия и сърце от младите танцори. Но зад всеки успешен състав стоят хората, които вдъхновяват, учат и предават любовта към българските традиции, техните ръководители. Те са тези, които съхраняват и предават народното ни богатство на следващите поколения. Те са тези, които насърчават младите да пазят огъня на фолклора жив. Нека сега с аплодисменти да поканим на сцената ръководителите на съставите, хората, които вдъхновяват, учат и създават магията на българския танц. Владислава Владиславова, Николина Байкова, Силвия Симеонова, Йорче Георгиев, Роман Михайлов и Александър Ненчев. Уважаеми ръководители, днес, благодарение на вас, видяхме как традицията оживява в сърцата на младите. Поклон пред вашия труд! Уважаема публика, тази вечер беше празник на нашата традиция, на връзката между поколенията и на любовта към фолклора. За да изразим своята признателност към всички, които допринесоха за този незабравим момент, днес имаме честа да връчим благодарствени плакети за участие и подаръци за всички участници. Те са символ на уважение към труда, таланта и всеотдайността на всеки един от вас. Госпожа Таня Георгиева, която е инициатор на този концерт, ще връчи наградите. Мили млади хора, скъпи деца, сигурно ще усетите моето вълнение. Благодаря ви, че днес вие сбъднахте една моя мечта. Повече от 20 годишна. Да видя на една сцена тези състави хванати ръка за ръка. Всеки от съставите имаше своята сцена. Всеки има своята изява. Но днес Граовска плетеница е празник на младостта, празник на младите хора, в чието сърца топти българския граовски фолклор. Аплодирайте ги! Уважаеми колеги, благодаря ви, че се съгласихте да участвате с вашите състави в тази инициатива на Сдружение Дай Бабо Огънче и танцова къща приятели чрез танца. Благодаря ви, че палите тези деца, че в сърцата им наистина те отделят от малкото време, което имам. Нали знаете, че сега в съвременния свят, в съвременния живот, хората намират време за всичко друго. Но тези деца, тези млади хора намират място и време и за българския танцов фолклор. И песенен, разбира се.
Сега е време да благодаря на община Перник, която повярва в моята идея и заедно, ръка за ръка, организирахме тази среща за вас. Не на последно място ви благодаря и на вас. Повечето от вас са родители на тези деца и млади хора, техни приятели. Подкрепяйте ги. Това, че те се занимават с български фолклор, сигурно ви обогатява и вас. Благодаря ви. А сега, както обяви водещата, всички участници получават индивидуални награди, индивидуални подаръци. Някои са си ги получили, някои ще си ги получат по-късно, но съставите получават благодарствен пакет за участие в Граузка Плетеница, концерт на танцовите състави, вокални групи и индивидуални изпълнители на български фолклор от област Перник. И първата грамота, разрешете ми да бъде на най-малките. Детско-юношески фолклорен ансамбъл "Чудно оро". Тук до себе си виждам и едни много нетърпеливи. Нетърпеливи ли сте, граузче? Ето и вашата грамота. Грамота за детско-юношески фолклорен ансамбъл "Граузче" и благодарствен пакет за участие в днешния концерт "Граузка Плетеница". Грамота за литературно-музикално студио "Меден глас" към Средно училище "Васил Левски", град Брезник, за участие в Граузка Плетеница. Благодаря ви, мили млади хора, че изпълнихте тази зала с граузки песни и фолклор. А сега ще се поканя на сцената Милчо Георгиев. Човекът, който повече от 15 години е до Сдружение "Дай баба Лъкънче". Човекът, който ни напътстваше в началото и който сега се радва на нашия труд. Давам му възможността той да връчи грамотите и плакетите на ансамбъл "Граузка младост". Добра вечер и от мен, мили хора, съграждани. Млади хора, колеги, благодаря ви, че пазите българските корени. Дълбок поклон. И бъдете живи и здрави и отнасяйте ги в целия свят, нека да знае България какво има. Благодаря ви. Ще ме извините за момент. Искам да поздравя госпожа Георгиева, да кажа, че това е една прекрасна идея и ние винаги ще бъдем за. За нас беше чест и удоволствие да бъдем част от тази Граузка Плетеница. И сега вашите бурни аплодисменти за най-младежката група, за най-голямата група, за нашите представители в топ 10 на българския фолклор, ансамбъл "Граузка".
Щастлива съм, че моята идея да една сцена да се хванат за ръце младежки танцови групи и певчески индивидуални изпълнители, тази вечер се сбъдна. Ние сме тук, за да покажем, че сме заедно. Ние сме тук не да се надиграваме, не да се сравняваме. Ние сме тук, за да се познаваме. Разрешете ми да дам началото на общото хоро, на което ще се насладите в изпълнение на тези млади хора и деца. Хоро – символ на нашата граузка плетеница. Надявам се тя да ми е последна. Ще работя винаги да я има и следващата година. Обещавам ви, на 1 юли ще има граузка плетеница на детски танцови състави. А сега начало на програма.